Здравейте, приятели, много се умори групата. Групата много се умори. Някои деца даже не стигнаха догоре. Те ще съжаляват, ама после. Тия хора, гледайте за къде се качват. Няма такъв. Ние вече ходихме до там. Сега почуваме. От 2 до 4. Ох, здравейте, приятели. Не знам дали сте чували в предните ми видеа. Споменах няколко път Анчето. Няколко пъти споменах ето и Анче. Анче, мамино. И Анчето ми даде тостер. Мамино Анче даде ми тостер. Свестен човек е. Свестен човек е. Преди малко я псувах бая, защото каза, че си ги издава всички тема. Ама свестен човек е. Намери. Няма, стабилка е. Ей тук. Чуваме малко. Ще папкам. Лекичко. Много калории изгорих и на мен ми е позволено сега да ям бял хляб. По принцип не е, обаче сега... Да. Хайде. Здравейте, приятели. На финала сме. Ето, героите са уморени. Само едно не ми е ясно. Тези хора всички ли чакат за лифта? Да. Мисля, че ще отнеме някакво време.